Сега. One more time. Почваме отгоре, айде отгоре. One more because adesso faccio la persona seria. Babbo Natale serio. Un momento. Allora, come si dice... vabbè. Кажи. Non mi viene in mente. E come lo vedo io? Тук пише за Мануел от... За Мануел от... Папката Гери. Разбираме нищо. От... Бабаката. Павката. Ке? Не, от него за теб. Per me. Ама чакай, дядо Коледа, накрая ще си. Ти не можеш сега първи да се отваряш. Така се е случило сега. Questo è il diavolo Coleda stupido. Che poi? Non puoi prima, tu mettilo a parte dopo lo vedi. Дай ги на мене, аз ще ти ги Dai, пазя. айде. Lei te li conserva. Dai, Perché non lo davi pърво на него? Sono sfortunato. Сега. Ma che c'ho l'assistente? Sì, io sono Baba Коледа. Снежанка. Това е за Ники от Ваня и Ем. Chi è? За Ники. Giannicchi from Vania И Емчо, да. Айде, Ники, да дойде да изпее една песен. Айде. Айде, Ники. Само първия път ще пейте песен. Да, трябва. Трябва да ми намеря. Не може да се откупиш също 50 лева евентуално. Чега в детската градина. Тока тръща, двама, трима, две дечица весело си играят като кружки. Спи детенце, мило, сладко, грамотари, твоя татко. Браво! Apri. Така. Open. Опен, за да те снима, да. Опен, за да те снима, да. Ага. И така ще ги решаваме до двата, само няма. Има го това момент. Това е частата командировка. Faccio io, poi te. Tu fai. Allora. Можеш ли да четеш? Puoi leggere? Не. За Леля Венчи от Ваня и Мануел. Ze? Леля Венчи. Коя е Леля Chi è Венчи? Lele Vecchio? A Manuel Vania. От Мануел. Но от бе. Ги Мануел. Ma è meglio che fai tu Babbo Natale. Io faccio casini, dai. Faccio casini. Faccio casini. Faccio casini. Не, те искат да си ти, волено те. Голямо, Мануел. Искаме Мануел. Мануел. Айде малко и от тук, сега малко и от тук да видим. Чакай, нека си отвори подаръка, нали? Това е част от ритуала. Guarda. Apri. Сега. Сега. Dopo facciamo tutta una cosa. Всичко заедно, викаш. Мене с какво да затворя? Нищо да режи с това. Къси. Ето ножица. Ето. Ето. Vediamo un po', aspetta. Ето тук има. Ами нищо да няма работа. Така. Се развълнува. Тук сега се задава един подарък. Пак за Ники, няма само тебе. Още една песня. Uno per volta. Стига толкова. Всеки отваря само по един подарък обаче. И то такива зловещи песнички. Еми, комплект. Gira. Обърни го така, да. Да те снима. Да. Така. Gira? Ok. Добре. Следващия. Dimmi che cos'è. Ники. Niki. Ники. Niki. Втора песничка. Niki. Не. Da parte di chi? Той само една си знае.
Della famiglia. Della famiglia. Niki è già il secondo. Ники е най-послушен. Чакай сега, тук има някакви работи много. За да не е след нашите, нали? Емчо. Пак Емчо. Chi è? Еми няма Enzo. Chi è? Chi è Емчо? Ето го Емчо. Questo è Enzo. Enzo. Enzo са. In italiano è Enzo. Добре, хайде. Ma da parte di chi? От Ники и Рени. Niki e Reni? Да. Тук има едно по-голямо да го ликвидираме, нещо като яки. Това е Боян. Ама не го няма. Къде е Боян? Има ли го? Merci. Ела тук да пееш. Бъше пееш. Паше пееш! Айде. Mutande queste. Боби, айде, Servivano. Боби. Mi servivano. Браво. Али, чевейте подушки там, дядо брат. Bojan questo. Няма стихче ще кажа. Bojan. Добре, кажи стих, чай. Dai, facciamo fotografia. Айде бе! Facciamo fotografia a Bojan. Какво сте говорен да кажа? И още миг ще падне заветния кон и кораба Аз Радецки. българче обичам нашите планини зелени. Българин се наричам първа радост за нея. Браво! Според те, това 24 години, според те. Troppo di corsa. Apri. Отвори го в тази. Я направо го Да меки. се увековечи. Метиво. Супер. Това ли е стих? Още някакво. Sì, sì. Così, ok. Questo di chi è? Da parte dei genitori? Това после. Bello. Con pelliccia, bella. Браво. Sembri Schwarzenegger. Ето така съм. Много съм. Poi, questo che aspetta. Да, Чиста благодаря. Коледа. Dove sono le mie mutande? Пак ли Mi hanno già Ето, fregato le mutande. anche le mutande ti hanno. Mi hanno fregato le Гащите ли ти mutande. откраднаха вече? Да. Poi, За Рени. Per Рени. per o Reni от per noi. Айде, песни. Песен, не. Бачо, която изпееш, си я изпея. Добре, на другия подарък. Пя, ама той не се счита. Пях. Пя в дует, не може да. Даже бяхме търци. Aspetta che apre Reni. Чакай, айде отвори го сега да те оковечат. Сега да си го свидиш подарък. Да си го видя. Не, той няма да се отвори, не го срежи. Ето наше. Che Dai. cos'è? Мерси. 14. Тук има някакви карисима, не знам. Mutandine? Carissime. Тук ли трябва? Какво ще пееш? Аз няма да пея, защото при наличието на такива певици... Аре, пренеси малко на операторки. Скъпо, също Само го може. държиш. Може. Au, che cos'è? Ой, той Дора Габе. A vedere. Чакай да снимай, бе. Не послушай. Тя че много станаха за Защо снимане. не ми го дава бабо на Poi, ma chi è il Babbo Natale qui? Айде, баба Наталя. да ти топли. Баба Наталя трябваше да виждаш от зайче. Carissimi, ti auguriamo buon anno, sia sereno, Vania e Manuela. Carissima ce n'è una sola. Да. Айде, казвай стихотворение. Не послушай. Дора Габе. Казала му мама, пицката подай, а пък то не мога, мен ми се играй. Казала му мама, стомната подай, а пък то не мога, мен ми се играй. Мама го наказа, дето много знай, и сега горкото не му се играй. Браво! Bravo, io non capivo niente, però bravo. Браво! То писано за нашите деца. Колко много подаръци стават, това е много. Vediamo che, aspetta, vediamo che cos'è. Къде е ножичката? Ето я тук. Сега да се готви Павел да казва стихотворение. Оле-ле. Ще почна стига 2 минути го спра. Aspetta, Vania. Много работа. Che cos'è? Много работа си Само 2 вземе. минути го спра. Трябва да има за снимки малко. Gira, gira.
Да ги демонстрирам? Не. Може ли да се съблече потника да... Che sono mutandine? No. Но е di sotana. Айде. Айде. Caro Paolo. Chi è Paolo? Buon Natale, tanta salute e amore, più successo nella carriera, mamma Emanuel. Не. Grazie. Vediamo. Grande festa. È una bomba. Какво да изпеем? Да, стичката съвсем не знам. Я изпея на Арни. Многая лета, многая лета, многая лета. Mi sembri Caruso. Caruso, grande Caruso. Така. Аз съм бърз. Ало? За кола. Ало. Давай, помагай на дядо Коледа сега. Чек. Обратно. Че тук нещо... Има картичка, първо чети. Няма карта. Не. Си проста, чема. Аз съм просто сега. Приказки от свой човек. Да, бе. Всичко обратно вътре. Махни турбата на DM и изкарай само другия клип. Tutta la busta. Аз ти кам, ще си просто ти ми не вярваш. Tutta la busta. Какво пише на етикет? Chi è questo? Пише. Пише цяло семейство. Да. Ники, Рени, това, Защото като опакуваш подарък в последните 30 минути, така става. Сега, дай ми този апарат на мен. Защото тук вече Вижте, чаш. сега разберете за кой почва да граби там. Аз няма да пея. Сега, Dai, se pesci. за този плик сте тъмън 4, така че и 4 ще пеят. Да. Има подаръци за 4 ви. Magari кажи стихотворение. Ама няма ли все пак да ги така нарочиш кой има кого, защото Така, нека да обясня. За Войчо ми той ще намери сам подаръците. За вас двете, дядо Коля донесъл по един комплект, който ти хареса, а за тебе това, което остане. Щом не казват стихотворение и не пеят. Айде, бъдете. Няма нищо да. Бъдете де, то ще види кой за кого е. видим кой ще познае подаръка. Не видим кой ще познае подаръка, да. По-живо бе. Така, това е за Войчо ми. Те са 2 броя. Специално направени от дядо Коледа за тебе. Tutta la busta. Dai, moito. Не, това е женско, извинявай. Да, това е за тебе наистина. Perché è questo? Така, тези двете си решете коя какво ще иска, да. Gucci da parte di Eva. Аз си мисля, че за косата ще е по-скоро за Лора, пък парфюмите за... Искам само да ви покажа каква уникална снимка ми направихме 4. И толкова за сега.